Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт. Най-добрите наши пилоти през изминалия уикенд водиха битки на два фронта. Пистата Батаница бе домакин на заключителния кръг от източноевропейския пистов шампионат. В същото време в Луковит най-добрите наши мотокросисти се бореха за поредните точки от вътрешния шампионат, но за всичко това по реда си. Така изглеждаше трасето край Белград. Природата се смири, в събота валя дъжд, но в неделя всичко бе нормално. Започваме с заключителното изпитание при мотоциклетите в клас 125 кубически сантиметра рейсинг. Васил Кичуков от България или Мирчея Вражиторо от Румъния. Това бе голямата въпросителна. Който спечелеше това последно изпитание или който се наредеше по-напред от другия, той щеше да грабне титлата в тази зона на Европа. Добър старт за румънеца, който дръпна. Зад него Васил Кичуков положи всички усилия, но се вкопчи в битка за втората позиция с представителят на домакините Джордже Йованович. Двете дами, Геновева Кънева, нямаше късмет, завъртя 6 обиколки, стара се момичето от Велико Търново, но мотоциклетът им не издържа и тя рано отпадна от сметките, докато Таня Иванова върви по възходящ път. Това нейно представяне бе доста по-добро от предишните изяви. Иначе румънецът взе своето, а в последния завой Йованович атакува Кичуков. Двамата се сблъскаха. Представителят на Сърбия падна и така Васил Кичуков завърши втори, оставайки първи подгласник на Вражиторо в крайното подреждане в клас 125 кубика рейсинг за 2008. Края на тежкия сезон загуби титлата в източноевропейския шампионат. Защо? Просто защото румънецът Вражиторо беше с по-добър помощен мотор, по-нова година и така. Ето го и крайното класиране. 3 точки в повече отредиха шампионската титла за Вражиторо от Румъния. Какво се случи с мотора? За нещастие стана някакъв технически проблем, заради който не успях да завърша. Просто трябва да търся или да сменям отбора, или да сменям механиците. Виждаш ли някакъв напредък? Определено има напредък, не само според мен, според механика и според господин Николов. В общи линии всички са значително по-доволни, отколкото като бяхме в Турция. С номер 101 с Александър Тодоров свързахме нашите надежди за успех в неделния ден в класа 600 кубика Суперспорт. Прекрасен старт на пилота от Самоков, нещо нетипично за него, но в края на сезона Александър Тодоров бе максимално концентриран, готов за битка още от първия момент. Имаше и състезатели, които опитаха твърдостта на настилката на пистата Батаница, летище край Белград. Иначе Тодоров уверено спечели това последно изпитание. Ненад Стоянович и Толго Опрак от Турция се вкопчиха в битка за второто и трето място, заедно с Бариш Ток. Тодоров не остави никакъв шанс на своите конкуренти, увеличаваше аванса си след всеки един от тези 16 тура, които пилотите завъртяха. Но малко скучно се разви тази надпревара, тъй като Тодоров категорично наложи волята си. Разбира се, зад него имаше битка, но тя нас слабо ни интересуваше. По-важното е, че единственият български пилот в класа Суперспорт спечели уверена победа. Ненад Стоянович зарадва феновете на сръбския мотоциклетен спорт. С второто си място той изостана с 7 секунди от нашият шампион. Толго Опрак пък надделя над Баристок с много малка разлика. 10-та от секундата определи Толго Опрак да вземе третото място в заключителното изпитание. Иначе най-щастлив бе нашият Александър Тодоров, който с спечелените точки се изкачи на второ място, титла за Ненад Стоянович от Сърбия, само с една точка в повече. И не бръснат май може да се печели убедително. Тази брада за къдем ли бе в Сърбия? Значи по принцип да, не си режа ногтите преди състезание и не се бръсна.
Сега стана малко по-друго, смисъл беше ми много лесна победата. Амбициите за до година? Всяка година малко по малко вече ми намаляват. Занимавам се, нали, горе-долу с коли. Продадах, добре, че продадах колата, за да мога да дойда на състезание. Мисля, че това не е редно и нямам какъв стимул да имам аз да се състезавам.